Хора, аз сме Коч Сритой. Днеска ще играем една игричка, която е Къде сме в Fortnite? Аха. Аха, сечи се. Здравейте, здравейте. Здрасти. Здрасти. Ето. 6 метра. Добре. И 19 метра. Ето най-много мраза. Къде сме сега? Никой без това. Помрънкаш, бе. Помрънкаш, бе. Сестра ти къде бе? Ах, никой без това. Ето тук. Бъх, къде с... къде трябва да сме? Майко. Никаква представа. Хора, никаква представа. Къде сме? Аха. Тук виждаме тази къща и зад нас. Аха. Еми ако съм прав, е и тук. 92 метра. Въобще не съм бил прав. Добре, това го знаем. Това го знаем и го целваме. Да кажем, че сме точно до това. Сега. Ето тук, ето тук, ето тук. Хора, правим ли го? Ето тук. 4 метра. Добре. Викам, бързо бойди се, бе. Бързо бъде вица, това не е много смисъл, че трябва да се започне сигурно от себе. Там виждам някаква къща. Е, тук имаше някаква подобна къща. Тук сме. Точно уху. Аха, добре. Ето така. 5 метра. Ето като ми знаем къде сме, само че... метра от врат. Къде сме сега пък? Сечихме се. Даде май тука ми и тука на и тая къща ето тука. Друг път там. Добре, последното. Не мога да видя на къде случи това знаме. Ясно ни е. Как точно обаче да го отбележим знамето къде е? Трябва да сме сигурни обаче. Добре, знаме. От, даже има икон сте перфектно. Ние сме точно до знаменията.
Днеска е леко страшно навън. Ето тук. Да, как беше? Так, 14 метра за Бога. Овсата е. Добре. Ами, сега ще опитаме да играем една по-трудно, като абсурд да успея. Ама, айде да видим. Ето, тук. Аха. Окей. Ех, едва-два се вижда. Имаме фенерче, обаче не мога да го натисна по някаква причина. Ей тук. Ех, друг път е тук. Ма, кога ще махна това описание? Не. Аха, снах. И тук да кажем. 9 метра. Гавра. Не мога да натисна фенерчето, за Бога. Какво се случва? Не ми да натисна фенерчето. Да кажем, че сме ето... Ами хора, пълната почина. Да. Еми, това се бъгна хора. Надявам се виждате да ви харесва, ако е така. Знаете, клините го писам, че съм за канала на Couch 4 и на Застор. Чудно се срещу тогава. Бъдете здрави!